До сега от BMW винаги са показвали първо купето и по-късно версията кабриолет. Тази година при представянето на третото поколение автомобили от 6-та серия това правило беше нарушено. С идеята да успеят да се вместят в топлото време, когато кабриолетите са на мода, най-напред в Детройт, а после в Лос-Анджелес и Женева беше представена откритата версия. През пролетта малко преди автосалона в Шанхай баварците показаха и версията купе. Автомобилите от 6-та серия са заводски индекс F13, са построени върху платформата, използвана от 5-та и 7-та серия и се сглобяват в завода в Динглфинг. Разликите в предната част са ясно забележими. Всичко тук е ново. Типичните за марката решетки бъбреци са леко наведени напред в горната си част, придавайки на профила вид на акула. Отзад има монтирани нови L-образни светлини от светодиоди, които навлизат доста навътре в капака на багажника. При базовите версии на крайниците на аспуха са кръгли, а при топ версиите – трапецовидни. Както до сега, силуета на автомобила излъчва динамика и устрем. Дългият капак над двигателя и късият надрез отпред, изместения назад пътнически салон, увеличенията са 74 мм дължина и са 75 мм между оси, намалената с 5 мм височина и увеличената с 39 мм широчина не само придават на новото поколение автомобили от 6-та серия изключително агресивен вид в покой, но и гарантират отлична устойчивост по време на движение. Започващите от емблемата върху предния капак вълнообразни извити линии продължават по цялото купе, добавяйки допълнителна доза устрем и изящност. Точните габаритни размери са следните. Гумите са 17 цолове с размери 255 на 55 или 18 цолове 245 на 45. Мекият покрив, който напълно автоматично се разгъва за 24 и се сгъва за 19 секунди при скорост на движение до 40 км в час, е почти два пъти по-лек от този на предишното кабрио. Автомобилите от новата 6-та серия на BMW са наследили независимото окачване, използвано за тази платформа, на двойни А-рамена отпред и петточково отзад. Кормилното управление е с електрически сервоосновател, който работи само когато е нужно. Като опция се предлага монтирането на система за динамичен контрол Dynamic Damper Control или на активно окачване Adaptive Drive, включваща в себе си и система за активно стабилизиране на купето. Режимите на работа са 4 – комфорт, нормал, спорт и спорт плюс. При базовата бензинова версия има и възможност за движение в икономичен режим с натискане на бутона Eco Pro. Типично за автомобили от премиум клас, интериорът на новите членове на 6-та серия е луксозен, модерен и функционален. Местата са 2 плюс 2. Удобните и ергономични седалки са с електронастройки и имат системи за отопление и вентилация. Многофункционалният волан е с електронастройки по височина и в дълбочина. Още в базовото оборудване има двузонален климатроник, електростъкла и електроогледала с отопление, активен круиз контрол,
датчици за осветеност и за дъжд с интегрирана автоматична корекция на фаровете, система, помагаща при паркиране с камера за виждане назад, цветен heat-up дисплей, проектиращ началното стъкло най-важната информация, аудиосистема с 9 тон колони, която по желание може да бъде заменена от по-мощна Benkend Olufsen High-End Surround Sound с 16 тон колони. Пак също за плащане могат да се монтират спортни седалки, адаптивни светодиодни фарове и други. Базовите версии 640 са оборудвани с 3 литров 6 цилиндров Twin Turbo мотор, оборудван с система Start Stop. Клапаните са по 4 на цилиндър. Скоростната кутия е 8 степен на автоматична с възможност за ръчна смяна на предавките от пера зад волана. В зависимост от купето, динамичните характеристики са следните. Бензиновите топ версии 650 са оборудвани с 4,4 литров V8 Twin Turbo мотор. Клапаните са по 4 на цилиндър. Скоростната кутия е 8 степен на автоматична с възможност за ръчна смяна на предавките от пера зад волана. Тук задвижването може да бъде само задно или 4x4 X-Drive. Динамичните характеристики при задвижване на задния мост са следните. Когато е монтирано пълноприводно задвижване X-Drive, ускоряването от 0 до 100 става за 4,9 секунди за кабриолета и за 4,8 секунди за купето. В Европа за кабриолета и за купето баварците ще предлагат и дизелови версии 640D. Те са оборудвани с 3 литров 6 цилиндров Twin Turbo мотор, който има по 4 клапана на цилиндър. Скоростната кутия е 6 степенна автоматична с възможност за ръчна смяна на предавките от пера зад волана. В зависимост от купето, динамичните характеристики са следните.